Здравейте, уважаеми зрители на Телеграфно подкастът. В горещите дни след последните парламентарни избори и шокиращите резултати от тях, шокиращи за някои, за други не толкова, ние започваме разговори в нашето студио с представители на различните политически сили, които влязоха в парламента, в новия парламент. Пръв на нашата покана отговори Георги Филипов от коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Той е дългогодишен журналист, наш бивш колега, по-настоящем като експерт по комуникации, кандидат за депутат и част от Националния съвет на Да, България. Добър ден, господин Филипов. Много ви благодаря, че приехте нашата покана толкова бързо. Здравейте. Броени часове още можем да кажем след приключването на изборите. Веднага минаваме към най-актуалните теми. Буквално преди броени часове стана ясно, че изпълняващия длъжността главен прокурор си подаде оставката след така активни подканяния, бих казала, от доста така от вашите лидери и изявени политици. Вие сте част от екипа на бившия правосъден министър Атанас Славов, ако не греша, нали така? Точно така, да. Така, имате отношение към темата. Какъв е вашият анализ 2-3 часа след подадената оставка? Първото нещо, което бих казал е, че това оттегляне на съгласието да бъде изпълняваш функциите главен прокурор е доста закъсняло. Той трябваше да напусне поста още на 21 юли миналата година. Това упорство през всичките тези месеци, подкрепено от определена политическа конюнктура, създаде ситуация на нетърпимост. Това е на първо място. На второ място бих казал, че е малко притеснително, че тези решения се взимат според промяната на политическия контекст. Не е първи случай, в който политическата конюнктура влияе за смяната или не смяната на главния прокурор, което е доста притеснително. Това не трябва да се влияе от това, че има ново мнозинство или ще има мнозинство за смяна на Висшия съдебен съвет. Има усещане за опит за прегрупиране по начина, по който си спомням от едни записи. Бих казал, че много наподобява, макар да не се стига до самата процедура, каквато имаше по отношение на Иван Гешев. Тогава това изглеждаше също конюнктурно, политически взето решение от прокурорската колегия. Ето защо смятаме и в нашата партия, и аз лично, че трябва да се подходим много отговорно и професионално най-вече при изработването на критериите за избор на нов Висш съдебен съвет от политическата квота, от Народното събрание, и да не се позволява този акт, който изглежда като действие подтикнато от да речем бъдещия вътрешен министър или от влиятелни хора от партията на Радев, просто да замаже очите. Добре, но все пак това е като че ли първата голяма стъпка, която отговаря на очакванията на хората от протеста, и може би в този смисъл тя не е лоша. Самото оттегляне не е лошо само по себе си. Въпросът е, че ние през годините много често ставаме свидетели на такива прегрупирания, на такива решения, които всъщност показват, че не принципните позиции са важни. Важно е каква е средата, в която се взимат решенията. Вие споменахте и Атанас Славов и аз като част от неговия екип, когато сме работили заедно, и след това, когато сме работили заедно вече в ролята му на народен представител, застъпваме тезата, че дори отмяната на конституционните текстове, които бяха свързани с съдебната реформа, са конюнктурно политически подтикнати към онзи момент. И много хора са на това мнение. Да. Добре, вие познавате ли дамата, която сега ще изпълнява функциите?
Не ми е тясна специалност правосъдието, въпреки че съм бил в екипа. Нямаме основание да смятаме, че ще бъде нещо по-различно. Обикновено се поставя лице, което да успокои страстите и в обществото. Така изглеждаше и в самото начало с Гешев и с Сарафов, когато се направи онази промяна. Истината е, че самия начин, скорострелното провеждане на процедурата, сутрин се оттегля съгласието, след това веднага прокурорската колегия избира, след като толкова дълго време упорстваше да не изпълни закона, който изискваше Сарафов да се оттегли още миналото лято, то бързо намиране на нов изпълняващ функциите, при все, че това може да бъде не просто някой от досегашните заместници, би могъл да бъде някой от множеството прокурори в страната. Така че за момента изглежда като един режисиран ход и много е важно в следващото Народно събрание, разбира се, това мнозинство, което би могло да се събере за 160 гласа за въпросните промени в избор на нов Висш съдебен съвет, както и на нов инспекторат, което е не по-маловажно, за да може инспектората, който също е извън своя мандат много отдавна, да бъде подменен с хора, които наистина ще започнат да разследват и да изследват моделите на зависимости в съдебната система. Така че там да се свърши тази работа, която да не позволи въпросът да бъде чисто персонален, а наистина да има принципни критерии. Още повече, че виждаме, че и партиите, които до сега бяха в управляващо мнозинство, най-вече ГЕРБ и ДПС, започнаха да взимат завоя по отношение на спазването на този член от закона, който иначе до сега смятаха, че не е редно да спазват. Добре, сега още един горещ въпрос. Ще се върна на съдебната реформа. Някакви така среднощни вълнения възникнаха във вашата коалиция около личността на Манол Пейков и дали той или не ще участва или не в бъдещия парламент. Вие сте от друга формация в коалицията. На практика от същата, защото Манол Пейков е също член на нашия национален съвет и народен представител от нашата партия. Добре, не е ли малко смущаваща цялата тази ситуация, която днес възникна, лидерът да си освободи мястото в един избирателен район, пък да може той да влезе от неговия? Така, преди откриването на Народното събрание, малко не губи ли от това коалицията, че се получават тези персонални проблеми, при положение, че резултата на ППДБ се вдигна? Аз смятам, че това е въпрос, който трябва да се реши вътре в рамките на коалицията с разбирателство на лидерско ниво. Не съм привърженик на агиткаджийските изпълнения и да си замеряме едната агитка с другата агитка. Така. Това не е въпрос, който помага. Тази тема е разделяща. Но това не е тема, която трябва да се реши с гласуване във Фейсбук. А дали ще се реши? Със сигурност ще се реши, защото най-малкото има и срокове, които са обвързващи за Асен Василев да реши откъде ще влезе, но не смятам, че е полезно. Не смятам, че е полезно нито за общността, нито за представянето на нашата коалиция извън нашата общност. Добре, сега се връщаме с още един въпрос към съдебната реформа. Това е голямата тема, която обвързва вашата коалиция с големия победител на изборите. Румен Радев и неговата вече партия, Прогресивна България. Ще се отговори ли на очакванията на хората от протеста за бърза и качествена съдебна реформа? Това е въпроса. Това е въпроса и това е големия въпрос. Това, което ме притеснява във вашия въпрос е бърза. Аз не случайно казах бърза. Има две течения в представите как трябва да се извършват промените в съдебната система. Едното течение за мен беше и това, което е по-устойчиво в изповядвано от Христо Иванов, а именно, че системно трябва да се търсят решения, които да не допускат обличането на хора с зависимости и хора, които
имат прекалено много власт, които са безконтролни и които не отговарят на критериите за постовете, които вземат. Това е старата и позната система на check and balances, т.е. на баланси в отношенията между различните институции. Има и друго течение, което казва, че бързо трябва да се подмени персоналния състав. Бързата подмяна на персоналния състав може да роди същите проблеми, които ние изповядаме, които виждаме, прощавайте. Да. Тези проблеми, ако ние сега ги заложим, чрез бърза смяна на Висшия съдебен съвет, може би ще удовлетвори временно исканията на протеста, но вярвам, че и моята политическа формация и най-вече юристите, водещи юристи от тази формация изповядват тезата за устойчиви решения, които минават първо през промени в Закона за съдебната власт, тъй като едва ли ще се подходи директно към промяна на конституционните текстове. Това изисква още повече време и това ще нагнети, може би, още повече напрежение. Да, това ще го питам. Законът за съдебната власт беше внесен през септември миналата година с много позиции, които атакуват точно начина на избор на членовете на Висшия съдебен съвет, балансите между съдийска прокурорска квота, изискванията за новите членове, какви да бъдат, начините за номиниране, т.е. да се разшири кръга на институции и лица, които биха могли да номинират членове на Висшия съдебен съвет. Една много по-разписана формула за това как да изглежда въобще целият процес, след което да се подходи към самия избор, за да може наистина хората, които ще бъдат избрани, да отговарят на тези очаквания, не само наши, не само на протеста, на цялото общество, защото аз вярвам, че резултатите от тези избори отговарят именно на желанието на българските граждани да има някаква коренна промяна и дори да не артикулира всеки от тях съдебната система като основен проблем, всеки усеща с кожата си и беззаконието. Със сигурност беззаконието като термин би трябвало да бъде прекратено. Ще има ли добър тон между ППДБ и победилата политическа сила? Защото към момента има. До момента това, което се вижда е, че всъщност Радев е с доста мащабна възможност да взима най-оперативните решения. Тоест няма да има проблем с избор на председател на Народното събрание, няма да има проблем с формиране на правителство, с формиране на мнозинство. Лошо, защото така отговорността ще бъде концентрирана на едно място. Това отреди господавателя. Това имаше като очакване според мен и в предишни варианти на Народното събрание след протестите от 20-та година. Просто тогава мнозинствата не бяха толкова големи и се налагаше да се работи в коалиционен формат. Сега български избирател реши да сложи повече яйца в тази кошница, като някакво разбиране, че по този начин ще се сложи край на тази непрекъсната политическа криза. Дали е добро, дали не е добро решение, ние ще установим във времето. Но при всички положения някои доста неприятни процеси, които сме виждали в последните издания на Народното събрание, ще бъдат спестени, като това да не може да заработи. Да не могат да се формират мнозинства, да не могат да се определят членове на комисии, което беше нещо, което блокираше работата на Народното събрание и създаваше усещането, че хората там не си вършат работа, което не беше съвсем точно. Да, разбирам. А кои са, може ли да очертаете друга тема или други теми, по които ще има така обща работа в следващото Народно събрание между мнозинството и вашата формация? За момента не мога да кажа нищо, защото... Извън съдебната, където очевидно ще има. Всъщност, така си мисля аз. Ние сме дали заявка като политическа формация за това, че ние ще работим за нов Висш съдебен съвет. Между другото, имахме такова желание в предишното Народно събрание, но така или иначе не се стигна до никакви разговори с тогавашното мнозинство, което имаше нужда от още гласове за 160. Той сега ще има нужда. Всъщност най-важните моменти, в които
можем да бъдем полезни, са точно тези, в които се изисква мнозинство от 160 гласа. В останалите най-вероятно ще бъдем една доста силна и конструктивна опозиция. Дали какви ще могат да бъдат други взаимодействия, това зависи на практика от Радев. Ние не можем да го определим. Още повече, че продължава, както и в кампанията, да има не много ясноти за някои политики, които се подготвят. Тоест, заявките все още не са на масата от страна на Радев, така че да се види къде може да се търси партньорство и къде не може да се търси партньорство, но пак правя уточнението. Партньорство за конкретни политики не означава сглобяване, коалиция и така нататък. Всички тези... Да, аз нямам това предвид. Аз имах предвид в рамките на формирането на едно широко мнозинство от 2/3, нищо повече. Да го обобщим с това, че все още има доста неясни позиции по много въпроси. Така е. Сега, вие сте спортен човек и спортен специалист. Така е преминала по-голямата част от вашата кариера. Би казал, че почти цялата. Така. Сега очакванията са, че известен спортист ще стане министър на спорта. Даже се спрягат и имена. Вие какво очаквате от следващия министър на спорта? Който и да е той. Първо, аз не съм привърженик на това известните спортисти да стават министри. Но така се говори, да. Но това е практиката, която според мен не е добра по принцип. И така наложи се в последните години, не знам защо, но хубаво. Приемаме го като възможност, още повече, че много спортисти, известни спортисти влязоха в Народното събрание през листите на бъдещата управляваща партия. Това, което ще кажа, че от спортния министър очаквам да не е церемониал майстор. Тоест да не се занимава само с откриване, закриване на спортни събития. И даване на награди. Има много работа да се свърши в областта на спорта. Аз самия бях кандидат за народен представител с фокус върху спортните проблеми. Има много проблеми с управлението на държавните дружества, които управляват най-големите спортни обекти от типа Национален стадион Васил Левски, зала Арена София, зала Фестивална Зимен дворец, стадион Академик, залата в Бургас и така нататък, които търговски дружества ежегодно трупат допълнителни милиони загуба, като общата загуба на трите дружества, които са под шапката на Министерството, вече възлизат на 92 милиона лева, което да речем е една немалка зала или един средно голям стадион. Тоест това е един голям проблем, който за съжаление до сега не се адресира публично. Сменят се бордовете, но имаме там. Трябва да се проведе един голям разговор как се управляват спортните имоти в България. Трябва ли на държавата толкова имоти? Дали пък не е дошъл момента да започнем да говорим за тази забранена думичка приватизация, която забравихме и вече никой не я употребява. Или концесия на спортни обекти, които трудно успяват да бъдат управлявани от държавата. Има проблеми с спортната инфраструктура, с достъпността на спорта. Въобще има много неща, в които трябва новия спортен министър да се зарови. Те изискват работа и не са чак толкова пиарски угодни, както да връчваш награди на шампиони. Добре, сега нека да поговорим малко в по-общ план, тъй като както знаят зрителите, моят подкаст се занимава основно с външна политика. Големият въпрос, който може да раздели и вашата коалиция с победители от титул изборите, очевидно е извън България, не вътре в нея. В най-общ план, тъй като това много занимава и западните медии, те също са разделени така в оценките си какво да очакваме от Румен Радев и неговото бъдещо правителство. Вие очаквате ли някакъв рязък завой по отношение на ориентацията на България или по-скоро сега ще загърбим предизборната риторика и ще има една умереност и търсене на баланс в рамките на Европейския съюз? Имаме очаквания, според мен, в различни посоки, защото сме виждали много лица на Радев до момента като президент. Така. Виждали сме лицето на Радев, което
взе позиция по отношение на Крим още в началото на войната и за това колко дълго ще продължи войната. Виждали сме позиции по отношение на военната подкрепа на Украйна. Виждали сме едно говорене в европейски формат и друго говорене в България. Кое от всичките тези лица на Радев ще видим сега, вече в изискванията на една по-прагматична ситуация, която изисква конкретни решения. Аз не мога да гадая. Да. Можем да очакваме всичко. Увидяхме снимката от срещата му с Путин на неговото закриващо събитие, което дали беше провокация, дали беше... При всички случаи беше пиар ход. Някакъв пиар ход, който дали за мобилизация на допълнителен вод, проруски вод, нямам представа. Но все ми се иска да вярвам, че тези по-крайни позиции по отношение на Украйна от негова страна няма да се реализират и ще бъде доста по-умерен и по-прагматичен в това отношение. Да, няма да бъде ястреб в полза на Украйна. Това мисля, че е единственото, което можем да кажем със сигурност. Това е сигурно, да. Въпросът е, нали, вече в нюансите, пък те не са без значение за България. По отношение на НАТО, ние вече сме поели ангажимент определен пред американците и не само пред американците, и пред ръководството на НАТО за военния бюджет и неговото увеличаване. Там смятате ли, че ще има някакви проблеми? Мисля, че няма да има проблеми, ако се налага да се увеличава бюджета, стига това да е възможно от бюджетна гледна точка, с оглед на това. Въпрос, Тъй като много хора още не си дават сметка. Но аз ние сме коментирали с колеги, кандидати народни представители. Всъщност първото голямо решение, което трябва да се вземе, ще бъде за новия бюджет. И това ще бъде първото голямо политическо действие на Румен Радев. Така. Ние продължаваме да действаме без редовен бюджет. Там ще си проличи кой къде стои и в каква посока тръгват. Това ще бъде всъщност най-първата голяма политическа заявка на Радев, каквото и да се говори иначе извън това по телевизори, подкасти и така нататък. Бюджет трябва да има, той трябва бързо да бъде приет. Там ще се види ляв ли е, десен ли е, защото в неговата програма и икономистите, които работят за неговия екип, изглеждаше доста дясна сега неговата платформа. Сега коментатори се чудят, например, неговата партия в кое политическо семейство в Европа ще влезе. Дали ще е ляво, дали ще е центристко или консервативно. Мисля, че няма да му е първата задача. Да, но на Европа ще и бъде, защото тя ще иска да разбере как се позиционират нещата. Така е, но той в това отношение не бърза за никъде и може да лавира. Да. Не му е спешно. Той няма представители в Европейския парламент, така че да ги преориентира насам и натам. Така че това е първото голямо решение, което ще трябва да вземе Румен Радев и там ще се видят много неща. Аз вярвам, че той няма, като военен, бивш военен, няма да ощети бюджет. Но това, което предполагам, това е моя лична позиция, не е обсъждана с колегите, е, че ако има някаква преориентация по отношение на НАТО, то това ще бъде за преовъоръжаване с европейско въоръжение. Да. Спомняме си, че преди години той в един от етапите, в които имаше така контрол върху служебното правителство, бяхме едва ли не на път да подпишем за самолети Грипен. Да, този Грипен от много години стои в България, още от 2010 година. Да. Което той в европейския контекст може пък да го позиционира по-проевропейски, нали? Защото европейския контекст не е просто оръжието за Украйна. Европейския контекст е много сложен в много отношения. Включително отношенията към Съединените щати, включително отношението към събитията в Иран и така нататък. Така че ето ви едно нещо, което предполагам, че ще се случи. Той ще отговори на европейската програма и политика за превъоръжаване предимно с европейско оръжие, за да покаже тази своя проевропейска ориентация, което отговаря и на неговите досегашни действия, а именно да не бъдем толкова зависими от американското въоръжение. Това може би не е лошо. Това
Нищо не казвам. Да, аз не съм специалист по въоръжение, разбрах, но го коментираме като една възможна посока на действие, която да му даде един европейски облик. Нали? В това отношение да му даде европейски облик и да го отличи от, примерно, досегашната политика на действие, именно да се въоръжаваме предимно с американско въоръжение. Да, това е една трайна политика на Америка тук при много правителство и при много президенти. Няма задълбочаваме тази тема. Ето ви друг маркер, по който ние да преценяваме колко е той проевропейски или проамерикански, къде ще се ориентира. Това не са малки маркери, това са ключови маркери, защото те са ключови за нашите партньори. Програмата SAFE на Европейския съюз по-скоро толерира европейското въоръжаване. Това е една интересна програма. По отношение на общата европейска отбранителна политика, мисля, че ние като политическа формация стоим, а именно към задълбочаване на отношенията в рамките на Европа и създаване на възможност Европа сама да гарантира своята сигурност. Така че мисля, че това също ще бъде интересно решение, което ние да проследим. Добре, връщаме се с два въпроса пак към България. Добър или лош беше вашия резултат на изборите? Беше и добър, и недобър. Защо? Не бих казал лош. Добре. Добър беше, защото като изключим новата формация на Радев, която практически няма измерител на предишни избори, за сега, мисля, че само ние и Величие повишаваме резултата, като нашия с около 60 000 гласа повече. Това е добре. Тоест, в рамките на всеобщия спад на партиите, които до сега са били на политическата сцена, ние се представяме най-добре. Смятате ли, че младите хора ви дадаха тези гласове? Това е друга моя тема. Много ме интересува. Не съм гледал специално разбивка на този въпрос. Но все пак. Смятам, че част от младите хора дойдоха при нас, но не цялата, не всички. Това е очевидно. Не успяхме да канализираме цялата младежка енергия. Така. Не е добър, защото очевидно е, че изоставаме много от победителя. Очевидно е, че не успяхме да убедим хората, които протестираха, или поне не всички, или поне хората извън тях, че ние сме тези, които сме способни да изведем България от политическата криза. Тоест, появата на Радев, с появата си Радев, успя да привлече този да го наречем протестен вод, защото няма какво да се лъжем. Протестите бяха инициирани и организирани от нашата формация. Така е, затова и го не сме ги приватизирали, това не са нашите протести, не са нашите избиратели, всички хора, които са били на протестите. Така е, дойдоха хора най-различни. Ние имахме странности в кампанията с нашите партньори в коалицията, изглеждахме различни, разединени, не консолидирани, така че това си е наш вътрешен проблем, който ние трябва да решим. Така че това също може би спомогна. Аз обикалях много по провинцията, по кампанията, не в моя избирателен район, тъй като се бях концентрирал в други области. Хората все още живеят с усещането, че ние сме направили грешка с глобката. Това е някакси неизличимо. И винаги задавах въпроса за компромисите, които биха били направени. С глобката, за съжаление, продължава да ни тежи. Така че, ето ви един анализ критичен се получи. Че сигурно трябваше и можеше повече да постигнем, но това, което постигнахме в сравнение с всички останали, е много по-добре. Добре, и последен въпрос. Ако се случи така, че новото мнозинство реши да направи някакъв много рязък външнополитически завой от така широкия термин за евроатлантическата ориентация на България, вие бихте ли се съюзили с ГЕРБ, за да не се случи това? Сега, съюзяването е... Съюзяване може би не е най-добрата дума. Да бъдете в един общ, как да кажем, не знам, фронт или какво да кажем, вълна, защото от една страна ГЕРБ и вашата формация са противници, но от друга страна, това, което казахме в рамките на
евроатлантическите така глобални семейства, вие сте едно. Да. Нали така? На практика, простичко казано. Да. В рамките на Европейския парламент имаме различни политически семейства. И в рамките на НАТО също бихме казали, че има две течения. Много е теоретичен. Първо бих казал, че няма да има рязък завой. Добре. Мисля, че няма да се случи. И аз така мисля, но питаме. Но все пак, ясно е, че в политиката гласуванията са важно нещо. И се използват по всякакъв пропаганден начин да сглобяват политическите сили в една и друга формация. Особено в последния парламент, когато имаше 9 формации, непрекъснато се случваха такива неща. Сега да кажем, че ние с ГЕРБ и до сега сме гласували по ясни критерии за не заедно, но когато имало теми, които са ключови са ключови за ориентацията на България, гласувания по отношение на еврото, Шенген, законите, за които са по плана за устойчивост. Там винаги сме били абсолютно проевропейска. На едно мнение, да кажем, да. Дори бих казал, че колегите от ГЕРБ са били понякога доста уклончиви за изпълнението, особено на някои изисквания по законопроектите по ПВУ. Така че много често сме били на еднакви позиции, били сме на еднакви позиции по отношение на ориентацията и подкрепата на европейските инициативи за Украйна. Мисля, че там няма също някакво съмнение. Да. Така че това, което най-вероятно ще се случва и в този парламент, е в някакви определени моменти да се случва ние с ГЕРБ, пък и може би и други формации, да гласуваме по един и същи начин. Това по никакъв начин не ни обвързва. Ние не можем не може да бъдем пакетирани като някаква обединена опозиция. Още повече. Повече ви разделя съдебната реформа. Гледам, че взимат завоя. Още повече, че много обичат дори понякога. Имаме такива примери в най-близкото минало. Колегите от ГЕРБ и ДПС да се пришиват към нас, за да може така някакси да ни компрометират и всички след това да говорят, че ние сме били едно заедно, че имало какви ли не странни действия. Така че нека да разграничаваме нещата. Гласуване по конкретни европейски инициативи, които поддържат проевропейския път на България, е много вероятно да имаме заедно с други политически сили тип ГЕРБ. Но сглобяване, пакетиране в обща опозиция, мисля, че такова нещо на този етап не се вижда. Не се вижда на хоризонта, но искам да го изясним, защото много хора се поддават на внушенията, че едва ли не, като има едно гласуване и това вече означава някакво съглашателство, някакви съвместни действия. Нека да бъдем много, много ясни в това отношение. Да, европейската практика, освен това, е такава и световната, така че в това няма нищо чудно. Това беше един много оптимистичен разговор. Аз не очаквах, че толкова оптимизъм ще се получи, но в крайна сметка съм доволна. Благодаря ви за участието. И аз ви благодаря.